Здравейте, уважаеми зрители! Твърде често в последните години казваме, нищо не е такова, каквото беше. Ето един пример. Мини с 5 врати. Да. Преди години това беше немислимо. Но, факт. Автомобилът е пораснал малко по дължина. Първичното усещане по време на управление е запасен, но се усеща, че това е малко по-голям автомобил. Под предния капак работи бензинов двигател с мощност 192 конски сили, скоростната кутия, 6-степенна автоматична с възможност за ръчна смяна на предавките и от лоста, и от волана. Ето малко повече подробности за Mini Cooper S Hatch 5 врати. Разлика в предната и задната част с наскоро тествания триврат Mini Cooper S Hatch няма. Същата голяма шестъгълна решетка пред радиатора, познатите по изтегляне назад фарове, сградени дневни светлини и мигачи и големите обрамчени с никелирана лайсна стоп светлини. При поглед отстрани обаче веднага се забелязват по-малките предни и наличието на непривични за марката задни врати. В този момент вече осъзнавам, че някои от габаритните размери на автомобила са усезаемо променени. Дължината е увеличена с 161 мм, широчината е непроменена, височината е увеличена с 11 мм, а междуосието е увеличено с 72 мм. Обемът на багажника е нараснал от 211 на 278 литра. След всичко изборено, разбира се, е увеличена малко и собствената маса от 1250 на 1267 кг. 17-цоловите гуми с размери 205 на 45 са монтирани върху познатите полирани алуминиеви джанти с 5 двойни спици всяка. Промените в габаритните размери са накарали инженерите на Mini да променят настройките на окачването така, че новият автомобил да продължава да се държи като картинг на пътя. Тестовият автомобил е оборудван и с опционалната система за електронно управляване на твърдостта на амортисьорите. Електромеханичният сервоусилвател на волана Servotronic също е с нови настройки. Неоценима помощ за по-неопитните водачи оказват системата за динамичен контрол на курсова стабилност DSC, която работи съвместно с Traction Controller DTC, с електронната имитация на блокировка на диференциала EDLC и с системата за разпределение на максималния въртящ момент Performance Control. Предната част на салона всичко е еднакво с това при познатата триврата версия. Кожен многофункционален волан от J. Cooper Works, кожени седалки с електронастройки, табло с оборотомер и скоростомер, захваната за кормилната колонка, голям цветен мултифункционален дисплей по средата на централната конзола, мощно радио от Harman Kardon, двузонален климатик, асистент за паркиране, камера за заден ход, интернет връзка с Twitter и Facebook, бутони за стъклата и за отваряне на вратите върху панелите и така нататък. Наличието на B-колонки е направило много по-лесно достигането с ръка назад до предпазните колани. Отваряйки задните врати, се вижда, че на задните седалки има три предпазни колана. Вярно, че мястото за краката е увеличено с 72 мм, за раменете с 61 мм и за главите с 15 мм. Но ако отзад ще седнат три деца, бива. Иначе най-добре биха се чувствали само двама възрастни.
Задвижването на петвратата версия става от същия 4-цилиндров двулитров Twin Power турбомотор, с който беше оборудвана и наскоро тестваната тревратка. Той има максимална мощност 192 конски сили и максимален въртящ момент от 280 Нм, който в режим Overboost достига 300 Нм. И тук в основата на лоса за смяна на предавките на 6-степенната автоматична трансмисия има въртящ се селектор, от който може да се избира подходящия за различните случаи режим на работа. Стандартният МИД се включва по подразбиране още с запалване на автомобила. При желание за по-спокойно и по-икономично управление, кой ли ще го използва, може да бъде избран режим Green. А при желание за изпитване на истинска тръпка от управляването на едно мини, може да изберете и режим спорт. Всеки от режимите влияе върху предавателното отношение между педала за гъста и изпълнителния механизъм в двигателя, върху работата на сервоослователя на волана, върху алгоритъма за регулиране твърдостта на амортисьорите и върху скоростта и начина на смяна на предавките. И тук, като при автомобилите на BMW в режим Green, е осигурена възможност за движение по инерция след отпускане на педала за гъста. Петвратият Mini Cooper S Hatch се ускорява от 0 до 100 за 6,8 секунди и достига максимална скорост 230 км в час при среден разход 5,9 на 100. И този тест премина със здраво натискане на педала за гъста и затова останах приятно учуден, че въпреки по-големите се размери, петвратката даде същия среден разход като по-малката триврата версия 6,9 на 100.